Така, това е също от Палмата, от острова. Най-големият изкуствен остров. Ето вижте, засипане с камъни. И тук влизат лодките. Ето ги лодките. Вижте колко много лодки. Така, може да си наемете яхта с барбекю. И това са небостъргачи. Ето, ситито. А пода е от някакви, мисля, че са пластмасови тези гъри, като дъски, като на заведение. Целият под на алеята е такъв. А самия път е от павета. Ето ви белия кошмар. Аз тук не я виждам Бурж Калифа. Малко сме далеч. Като се качихме на Бурж Калифа, също и Палмата не я виждах. И тук е края на един от клоновете на Палмата. Ето. Вече си има екосистеми, птички. Здравей, Миланче! Здравей. Тук ли се разхождаш? Да. И на мен ми харесва тук да се разхождам и да правя джогинг по тази алея всяка сутрин. Много е хубаво. Да споделим опит за нашата екскурзия. Ние какво направихме? Взехме си Уизер, че е по-бюджетно. Излезаха ни към 830 лева билетите отиване и връщане за тримата. Намерихме си хотел, който е малко по-встрани, но пък излезе доста по-бюджетно. Някъде 180 лева, 8 по 3, 24. 8 по 3, 24. По 200 лева на нощувка, 600, по 100 лева, 300, по 150-160 лева на нощувка. За тримата много хубаво хотелче. Рове at the Park се казва. След това си наехме кола от фирма Budget, което да разбирате, че е бюджет. 120 лева е колата, само че това е без каското. Каското е още 300 лева. Не, 150 лева май беше още каското. Или 300 беше. Тази яхта е много готина. Много як. Премиум. Обаче май никой няма на нея. Сигурно гледаме празна. А на она гледа колко народ има. По-малко. Готино е така да си караш яхтата.
Виж, отзад има да си като палба нещо така. Тази виж, коя е лъскава. О, тази колко е лъскава, да. Е, това не го направихме. А трябва. Да. И има такива... Те са ходили с обяд. Да, с обяд, да. Много било готино. С барбекю, да. Обяд вътре ти сервират. Благо той го е правил това. Но трябва да се резервира с много дни предварително. То се е направил като трафик на яхти. Не задръстване, тази е по-бърза. И те си имат маршрут. Като магистрала за яхти. Да. А, вижте, това е пък като банан са тия. Да. Е, това е яко. Много яко. И общо се движихме с колата. Заредихме за колко? За 30 лева бензин. Бензина е ефтин. Здрасти! Здрасти! Шериф! Да се кача да подскачам по този начин. А тя, колкото е по-голяма, толкова по-малко подскача. Виж, тази въобще не подскача. Колко плавно, пък Тя си е. и... Като на Гърция корабчето бе добре беше. Лекичко така, цък-цък, приятничко, не бързаш. Много красиви яхтите. Да. Значи може и би не трябва да си наема, защото те са толкова много яхтите. Може трябва да видим откъде от марината май тръгват. Пишете в коментарите какво предпочитате, Дубай или Дружбай, или Дубай или Велинград. Ето тук е един спа хотел, прилича на спа хотел Двореца. Доста яхти видяхме. Сигурно може и 100 да има, не. Поне 50. Двете посоки. Ще трябва да си ходим утре, ще не ми се тръгва. Ще трябва Миланче да ме влачите към самолета. Не ми се тръгва от тук. Може ли да останем, да изпуснем самолета? Така да направим, а? Ей, птичките, виж, тия ги следват птичките. Ето къде са птичките, или това са... Гълъби ли са, какво са това? Те са бързи. Това е Ферарито, а това е Роуса. Тази е Хюндая. Много як така с птичките. Ами той на Гърци на ферибот или да видиш, така са птиците. Много приятно. Да. Но точно тези птици не са глупави, защото лятото идват в България, а зимата идват тук. Ето. Ние ги снимахме.
Тук си има маршрута на туристическа обиколка. Видяхме го и този хотел на края на Палмата, нали, с Портата. портата, да. Ами ще казвам довиждане на Дубай. Ще трябва пак да идваме. Да. Как се отиваме в този хотел? Можем на плаж. Да. То може да спим в Абу Даби, ако сме за повече дни, да не сме с кола. Там с автобуса до този хотел. Оли! Те са бързаци. И високоскоростна лодка. Браво, браво, кой Дубай. Не, хората гледай какво живеят. Браво, браво. Погледни в това да живееш. Представи си. Да. То това е като за картичка. Ето.